Свети Димитър Басарбовски, български светец, закрилник на град Букурещ. 27 октомври. Празник на Божия угодник. Отбелязваме паметта на Свети Димитър Басарбовски. Роден в България, село Басарбово, Русенско. Живее през 17 век. Бил е преподобен, което значи монах. Не са известни много сведения за живота му. Знае се, че е живял много скромно и е бил много смирен. 1685 година. Година на кончината му. Патриаршеската катедрала в Букурещ, където се пазят мощите на Свети Димитър вече 250 години. 27 октомври 2024 година. Букурещ. Свети Димитър Басарбовски е бил пастир и е имал особено силна любов към животните. В житието му е описана следната случка. Той случайно настъпва гнездо на птица, което е разположено на земята, и смачква пиленцата в него. Толкова силно се натъжава, че решава да се самонакаже заради сторената от него злина и събуба в обувката на крака злосторник и 3 години зиме и лете ходи бос като наказание за стореното. Чудеса около смъртта на Свети Димитър Басарбовски. Мощите лежали известно време във водата. Преподобни Димитрий се явил на една болна девица от село Басарбово и казал, че ще излекува от болестта й, щом като извади мощите му от реката. Мощите били извадени и положени в селската църква. Болната девица била излекувана. Такова благодатно изцеление получавали и много други болни от различни болести. Защо нашия светец е закрилник на град Букурещ? В 1774 година, когато бушувала една от руско-турските войни, руският генерал Петър Салтиков наредил мощите на преподобни Димитрий да бъдат отнесени в Русия. Букурешкият българин Димитър Поклонник, който служил за преводач при генерала, го помолил да ги остави в Букурещ като обезщетение срещу загубите на румънския народ във войната. Генерала се съгласил. От тогава тези свети мощи почиват в Букурещ и светеца станал закрилник на Букурещ. Тропар на преподобен. Тропар на преподобен, глас 8. На тебе, отче, който подражава, сигурно ще се спаси, защото поел кръст си последвал Христа и на дело си научил да се презира плътта, защото е преходна, а да се грижи за безсмъртната душа. Затова и с ангели ще се възрадва, преподобни Димитрие, твоят дух. Благодаря за вниманието. Свети Димитрий Басарбовски.